Айде топката, айде. Леле, къде го иде? Чакай, аз ще я взема. Чакай. Или ай, подай ми топката, айде. Подай ми топката. Чакай. Ето ябълката, ето. Ето е ябълката. Подай ми ябълката. Ох! Подай ми ябълката, Стефи, айде. Давай са стина. Леле. Аре сега ти си. Давай, аре, подавай. Метня. Ох, леле. Къде бъде са? Аре, давам. Хоп. Поде са ти. Леле, падна. Леле. Давай са, ти си са, давай. Стефи. Падна ябълката. Абе, много се смееш ти. Леле, падна от стол. Дай, аре. Мама, Сашо, дай. Аре, давай. Подавай, аре. Метка. Ох! Какво е това? Що стана? Тати. Той какво прави с шуарчето? Какво прави? Бу. Така ли правиха преди чичковците, дето оправяха вратичка? Да? Ох! Къде е топката? Топката къде е? Ох, леле! Ти си много силна, бе! Ти си много силна, бе! Дали какво правят? Аре, давай, метка ябълка. Ох, леле! Давай! Тати! Къде е тати? Давай! Тати сега ще дойде, баба, и сега ще се обуе. Тати ще дойде. Тук е. Кажи на батко Андрей, как се казваш? Кажи как се казва. Леле, Кажи лисицо! Стефи. Ох! Дай! Как се смее? Леле, къде я метна? Защо метна там? Ето другата. Къде ме преди, бе? Бока. Всичките. Ох! Дай ми я са ти на мен, айде. Ох!